Се първи отзиви след матча на откриването в Форца срещу Чуковица и за първи коментари абсолютно на мини футболна лига. Мисля, че капитан на Чуковица и Димко Димов, капитан на Форца. Господин Димко, за първи отзиви след матча. Чиста победа първо. Мерси. Много беше. Щастлив съм, че бяхме. Така че чисто мишката забавлявахме с това чисто. Благодарим ви. Първо да представлявам отбора на Чуковица. Играха много добре, получи са в общи линия на достоен матч. Като цяло леко не надиграха. Играха добре без топка, разхвърляха, но там не можахме да се ориентираме. Затова са били Благодарим ви, господин Мишко, който предлагаш на чуто участие в турнира. Всички успеха, така не е гол. Успех на лигата. За тебе. Това е също успех в матчата, да става с всеки смело просто по-добре, да се така равностойно, да става здрави матчи и да се Благодарим ви за мини футболна лига. Добър вечер, чуем се за първи коментари след матча Албион Пулс. Жълтите от Албион спечелиха с 2-1 и нашите събеседница Мартин Игнатов, капитан на тима на Албион, и Валери Пенев, капитан на отбора на Пулс. Продадем думата на господин Игнатов. Чиста победа. Какви са вашите коментари след първия матч? Благодаря за победата. Коректен приятен матч се получи с момчетата от Пулс. Като цяло равностоен матч, имахме късмет накрая да отбележим автогол, който се отбеляза на Пулс. Като цяло старахме доста положение, момчета също имаха. Според мен дори хиксът нямаше да ни заслужи. Малко повече ни покри късмет на този матч. Надявам се следващия матч да покажем по-добра игра. Благодаря ви, господин Пенев. Аз може да кажа също, че беше много силен матч, много коректен матч, нямаше някакви много глупости. Имахме шансове и ние и те. Равностойно беше до 1-1 и мисля, че равният резултат беше напълно справедлив, но с един нелеп автогол в края на матча вземаха 3 точки и победата. Но това е футбол. Така е. Продължаваме напред. Какви са очакванията на Пулс за сезона? За вашите цели? Ами по това ще се бъдем в около 6-7 месеца някъде се борим, да може да вземем от силните от нещо слабите нещо, да сме един добър отбор, с който може да се играят такива мачове и да е ферплей. Това е въобще нашата мотto. Благодаря ви. За вас, какви са целите пред Албион за новия сезон? Коректни цели, конкретни цели пред отбора не са поставени. Играем матч за матч, играем да изпитваме удоволствие от футбола, зимата на хубав терен, на хубави условия. Надявам се приятни мачове се получат, коректни, каквото се покаже на терена. Какви са пожеланията ви за зрителите на МФЛ TV и за участници в Royal League? Да се наслаждават на хубави мачове, без скандали да има, да стават свидетели на хубави изпълнения от футболистите, да са живи и здрави най-вече и да посещават мачовете, няма да останат изолени. Благодаря ви. Пулс, какви са ваши пожелания към зрителите и участници в МФЛ TV и Royal League? Ами да стане един добър турнир, един ферплей, нека по-добре да спечели накрая турнир. Благодаря ви. За МФЛ TV Николай Хаджиев. Първи отзиви след Балерини и Блейц. При нас е Ивайло Станчев. Господин Станчев, няколко коментара за матча, както и на матча за вашия отбор. Матчът протече добре. Като цяло владеехме инициативата, позволихме да ни изравнят по едно време, стана 1-1 мач. След това вкараха 3 бързи гола и резултата вече беше в наша полза и матчът се доиграваше. Накрая момчето влезе на този гол. Какви са целите пред Балерини за сезон 2015-16? Надяваме се да сме в чело, поне в топ 3, пък с по-големи цели вече ще говорим по-нататък. Бяхме положителни завършици на много от атаките. Играта не спореше. Това ли беше главният фактор или съперника не беше? Съперника смятам, че има по-сериозни съперници за отбора на Блейц. Това сказвам ръженци на отбора. Мисля, че както наблюдахме предишния матч на Павел, Варна Филм беше доста по-сериозни матчи, доста повече интрига беше до края на матча, както и резултата доказа 3-3. Определено направихте един неверен спорен матч.
няколко думи за зрителите на МФЛ ТВ. Може да желая. Желаем най-вече да са здрави и да гледат нашето първенство. Добър вечер, казваме на господин Асен Шибанаков. Добър вечер. Горан на Блейк. Асен Шибанаков, до щастна загуба на старта. Няколко думи за матча. Да, наистина много поздравяхме повече положение от необходимото през първото по време и общо взето във футбола като неща ще вкарват. Стана интригуващ матч, загубихме, но играхме много добре. Видя се, че второто по време Блейд се окапаха физически. Това ли е проблема във вашите редици? Скоро пропуснатите положения малко изнервиха състезателите. Да, може би физически не издържаха. Какви са очакванията на Блейд за сезон 2015-2016? Очакванията са да влезе в тройката с този отбор. Мисля, че шансовете са ни достатъчно големи. За финал само няколко думи за зрителите. Организацията е много добра, благодарим на организаторите, пожелавам здраве на всички състезатели и да много се развива този турнир. Благодаря, господин Шибанаков. Успех на Блейд. Александър Станев. Добър вечер. Капитан на Респект, чиста първа победа в турнира. Няколко думи за първото представяне на Респект в нашия. Ами с достоен съперник играхме. Беше нетрудно, въпреки изразителната победа. Сме благодарни за добрата игра. Какви са амбициите на Респект за новия сезон? За титла? Как? Виждаме, че ви се получава играта и тук. Размерите са малко по-малки от традиционния Спартак, който си играли до момента. Как да се стори терена? Ами, по-трудно е. По-малките врати. Терена като терен е един и същи. Благодаря, Саша. Няколко думи само за пожелания за другите участници в играта. По-спортсменска игра и успех на всички. Благодаря, Саша. Това за пак. Здравейте от мен. Стася няколко думи след матча. Хубав матч, заслужена загуба, постарахме се колкото можем, но респект си респект все пак. Хубав матч. Не са от вчера по футболните арени във Варна, така че Хубав матч се получи. поздравявам ги за победата. Показахте добра игра, върнахте се в матча. Върнахме се в матча Физическите сили приключиха на отбора накрая. и физически сили, общо взето това е. Добре, няколко думи за другите участници в лигата. Силна лига, доста силна лига. Изравнени отбори. Ние сме на опашката, но ще има сензации. Какви са очакванията за план за пар за сезон? Средата на таблицата. Смело. Благодарим. Някакво пожелание към другите участници. Най-вече да сме живи и здрави, без контузии и фейрплей. Благодарим, господин Стоилов. Благодаря и аз. Благодаря. Добър вечер, при нас е Миро Рошманов. Миро Рошманов, ваши коментари след първия мач на Дръзки? Малко трудно почнахме турнира, много така слабо влязахме в матча. Като цяло второто по време, мисля, че нещата се наместиха и казахме, че тази година поне друго ще се борим. Хубава първа победа. Играта върви, свикнали сте с терена. Нещо притеснява ли през новия сезон? Не, има много хубави отбори, много силни отбори. Предполагам, че станат много хубави матчове и като цяло ние сме тук да се забавляваме, така че. Вашата амбиция за новия сезон? Нашата амбиция е да се представим на него на всеки матч, колкото ни позволяват възможности. Колко по-напред, толкова по-добре. Пожелание за победа за финал? Да продължаваш така да развиваш турнира в този дух и спортсменството така да преобладава на терен и се забавляват всички. Обзето това е. Благодаря, господин Рошманов. Успех на Стефан Еленков, капитан и менеджер на отбора на Лудница. Господин Еленков, тежък първи матч, добро първо по време, второто малко се изгубихте. Както винаги за Лудница обичайното започваме лудо сезона с резервите, но пък го завършваме прилично. Надявам се, че от тук нататък ще компенсираме по-слабото начало, което демонстрираме във всяка една година на старта на шампионата. Късата резервна скамейка ли беше днеска проблема? Не е къса, направо липсва резервната скамейка и 2-3 неподходящи стъпвания и влизане и горе-долу окуцяхме, така да се каже, в процеса на матча. Но това не смачква и така да сваля на земята, така че ще продължим с високо вдигнати глави
ще покажем какво можем от тук нататък. Надяваме се основните състезатели в отбора да се завърнат по-бързо в игра. Какви са амбициите на Лудница за новия сезон? Амбициите са, както винаги, Лудо първо, второ, трето място, някъде там. Винаги се борим за челото, пък каквото стане там нататък. Няколко думи като пожелание за другите участници. Ами на всички пожелавам успех. Очертават се много силно първенство с силни и така класни отбори, което предразполага за добър футбол и добра игра. Благодаря, господин Линков. Успех на Лудница. Мерси.